Следва втората част от разговора ни с господин Румен Петков, защото останаха много любопитни въпроси, които искаме да чуем неговото становище. Например, отношенията Турция-Русия. Това, че Ердоган се реши да върне петима азовци в Киев и те веднага бяха посрещнати като герои, изпратени, нали, отново срещу руските войници. Това, което Китай реагира, и особено посещението на председателката на Думата на Русия в Пекин, Матвиненко. Важно е какво ще ни кажете, защото малко информация излага се в нашите средства за масова информация. Това е най-смазващото, че ние всъщност лишаваме европейците от информация. Стремим се, излизат някакви хорица по екраните да казват, недопустимо е да се пускат хора с позиции, поеди си кой е въпрос такива. Значи ние се връщаме в 30-те години на миналия век, но на конкретните въпроси. Първо, госпожа Матвиенко, тя се радваше на един изключително топъл прием. Впрочем, отношенията между Русия и Китай се развиват с изключителна динамика. Спогодби в сферата на високите технологии, спогодби в сферата на научния обмен, образованието, икономиката, стокообмена, космоса, Арктика. Не на последно място. Арктика. Мисля, че два въпроса заслужават специално внимание. Един е Арктика. Защото там научният потенциал и натрупания капацитет и у Русия, и у Китай са залог за едни много активни и резултатни съвместни действия на държавата Русия и на държавата Китай. И ако отчитаме заплахата пред света от липса на питейна вода, може да си дадем сметка, давам само един пример, в най-близко бъдеще, как Русия и Китай могат да гледат на останалия свят, в това число на нас Европа и на нас НАТО. Ние виждаме в същия момент посещението на финансовия министър на щатите. Тя беше приета от вицепремиер. Тоест, има една демонстративна разлика в отношенията на щатите към, на Китай към щатите и Китай към Русия. И няма как да е другояче, когато между Русия и Китай има взаимно уважение, взаимно зачитане, стремеж за реализацията на съвместни идеи. Втория аспект, впрочем, на партньорството, той също няма такава публичност, е във военната сфера. Точно. И то военните технологии, военното сътрудничество, военното партньорство. И общите, които правят маневри. Точно така. Но когато президента на щатите ден след като си е тръгнал държавния секретар, обявява президента си за диктатор, какво очакват от Китай? Тоест, ние имаме едно натягане на напрежението между щатите и Китай, което пък нас, слугинажна Европа, автоматически ни слага от едната страна и НАТО като цяло. И ние всъщност изпадаме в една кръгова отбрана. Европа и НАТО. Имаме Китай, имаме щатите, Русия. С Китай и Русия имаме ШОС, имаме БРИКС. И всъщност не разбираме, че две трети от света някак си не ни приема с радост. А ние не разбираме, продължаваме да не искаме да не видим, че от началото на годината в Съединените щати фалирах 4 банки. Аз тук в вашето студио този въпрос съм го поставил март месец. Фалираха 4 банки, 80% от стокообмена между Русия и Китай вече не е в долари, а е в техните валути. Факт обявен изграждането на банка на БРИКС, която все пак и ние българите да се порадваме, ще бъде оглавена от Дилма Русев. В Шанхайта. Да, това ще стане обявяването, официалното на събирането на БРИКС, но искам да подчертая дебело, че става дума за неспособност на Европа да види и да осъзнае своя интерес и да се бори за своите позиции и просперитет не срещу Китай, а с Китай. Не срещу БРИКС, а с БРИКС. Френският президент Макрон заяви желание да отиде в БРИКС.
и съответно го шлемнаха по носа. Казаха му, че не му е там мястото. Ама сега вие не случайно поставихте въпроса за този диалог, който започна катастрофално за Европа и европейските институции с латиноамериканските държави. Не може така. Европа има своите интереси и докато те минават през призмата на отразител на интересите на Съединените щати, никой няма да се държи с нас сериозно. Ние сме на предната линия на войната на Съединените щати срещу Русия. И така е от години. 14-та година има един великолепен филм, сниман между 15-та и 19-та, Децата на Донбас, снимане от български автор, как се избиват деца в Донбас, как се палят жени и деца. Ей, нашия атлантици казва, че това било лъжа и пропаганда. Представяте ли си? За щастие, автора на филма е жив и здрав. Този филм е получил 123 международни награди, една част от които в Съединените щати. Но ние това не искаме да го видим. Ние някак си не искаме да видим истината, но сме готови да вярваме на лъжата. Ние искаме тези измамници, за които прехода се оказа приход, да не бъдат обект на разследване от прокуратурата, а да бъдат част от слугинажа на тези, които ни закупават. Да кажем две думи за Белене. Другия крупен резултат от посещението на Зеленски. Това просто изпреварихте следващия ми въпрос, защото това е също една от позициите, които нарече в социалните мрежи, поне нашето гражданство, предателство. Това е престъпление и предателство. Да. Оставям на страни, че спекулациите на разни нездрави, според мен, и психически, и нравствено хора, че това е руски проект, това е проект, който Европа няма да приеме. Добре, Европа няма да го приеме. Що сега ще плати тези реакции с европейски пари, тези реактори? А Полша започва да строи първата си атомна централа тези дни. Турция въведе в експлоатация една. Турция ще строи 4 реактори. Да. Но да си дадем сметка, всъщност притискането от Съединените щати да махнем ядрените реактори е притискане да бъде съсипана ядреното бъдеще на България, да бъде съсипана ядрената енергетика. Ние в последните 2 години имаме общо повече от 60 дни, в които сме вносители на енергия. Германия от края на миналата седмица внася енергия. И ние трябва да си дадем сметка, че забавянето на Белене с толкова години всъщност ни лиши от огромни приходи през последните 2 години, но което е по-страшното, сега слушам. Безродствените излизат и казват, тези реактори са интересни, те ще бъдат по-полезни на Украина, отколкото на България. Тоест тези хора не ги интересува, че голямата част от българските граждани няма да си платят тока и парното, че искат да гарантират смазването на проект за ядреното бъдеще на България, т.е. за най-евтината и най-чистата енергия, която Европа може да има, но ние някак си да дадем нещо на Украина, което освен това няма и да и бъде полезно, защото тази централа, за която се говори, че ще бъдат предназначени реакторите или частите от реакторите, тя е спряна като изграждане по времето на президента Порошенко и всъщност там започна препланиране на изграждането на 2 американски реактора AP1000, т.е. това няма как да се случи. И вместо да започнем незабавно закъснялото с повече от 15 години изграждане на 2-та реактора в Белене, ние продължаваме да се чудим как да ги махнем, за да си купуваме сега ядрено гориво от Уестингхаус. Не само ядрено, а да не се наложи да внасяме енергия. Ние ще внасяме това. Да, от това. И осигуряваме пазар всъщност на чужди сили по този начин. Ние осигуряваме пазар на Турция. Да, на Румъния. Осигуряваме на българските граждани скъп ток. Да. Да се върнем 10 години назад, 15 години назад. Не искам повече. Ние бяхме държавата, която гарантираше газовата сигурност на региона и държавата, която гарантираше енергийната сигурност. Първият тежък удар върху мястото в газовия сектор на България нанесе Иван Костов.
Той обяви син поток по дъното на морето, няма кой да построи тръба. Добре, тръбата син поток беше построена Русия-Турция. И България се лиши за пръв път от огромен капацитет за пренос, което означава от такси за пренос. Което значи и влияние. Разбира се, освен, и влияние. Освен средства. А вместо 2004-та, когато премиера Сакскобургготски обяви рестартирането на Белене, ние да го бяхме завършили 2011-12, ние продължаваме да търсим как да се лишим от тази перспектива. Ми започването на квито и да са проекти ни праща 20 години минимум напред във времето. Последния въпрос е свързан с увоза. Легитимацията на технологиите на Уестингхаус. Това, което тежко престъпление извърши служебния министър на енергетиката Росен Христов, той подписа, принуди нашите компании да подпишат с Уестингхаус. Уестингхаус още не са предоставили документацията си за ядрено гориво в АЯР. И АЯР не може да приключи документите по произнасяне това гориво на Уестингхаус годно ли е за нашия реактор. С френското гориво нещата ще минат много по-леко. Но във всички случаи това е по-нискокалорично гориво. Имам предвид на Уестингхаус и тока ще ни струва много по-скъпо. Но това нашите експерти не го казват. Това ще го разберат българските граждани, когато се смени ядреното гориво. Аз, впрочем, не съм убеден, че Уестингхаус има капацитета и инженеринговия потенциал на време да предостави цялата документация в Българската агенция за ядрено регулиране, за да може тя да се произнесе, което прави бъдещето на един от блоковете в Козлодуй несигурно. Тоест, ние сме изправени пред реална заплаха за ликвидация на ядрената ни енергетика и това не безпокои никой в Народното събрание. Еми, може би това е целта на всичките тези действия. Аз нямам съмнение, че Съединените щати целят да бъде смазан българския фактор в енергийната сигурност, защото по този начин те ще ни направят зависими, а чрез нас зависими и държавите, които се ползваха от сигурността, която даваше България. Това е целият регион. Точно така. Аз искам да се обърна към сегашното ръководство на Министерството на енергетиката. Не ви ли прави впечатление, че всички компании се отказаха, американски най-вече, да участват в процедурите за доставка на втечнен газ на Александрополис? Това не ви ли кара да считате, че всъщност тези процедури са опорочени и че Тотал, въобще компании, които са и производители на газ, се отказаха, защото виждат, че процедурата е така подготвена, че да бъде манипулирана и да спечели да определения. Да се гарантира определения прекупвач да спечели, защото той може да гарантира комисионните на тази шайка от Харвард, от Бусманци, от Чепърчене, няма значение откъде. Да не обиждаме гражданите на Бусманци и Чепърчене. Само вижте факта на отказ и отменете процедурата, ако искате да имате лице на човек, който разбира отговорността, пред която е изправен, и гаранциите, които трябва да даде на българските граждани първо и второ, разбира се, да каже ясно на нашите партньори безчинството в енергетиката, поне на този обект му слагаме край. Аз трябва да кажа, че газовата връзка България-Сърбия няма да стане на време, ще бъде забавена с месеци. А пак във вашето студио преди две години предупредих, че връзката Гърция-България ще бъде забавена минимум една година. И тя беше забавена повече от една година. Тоест в енергетиката Булгартрансгаз извършват тежки престъпления, за които никой не им дири сметка. И ако... И ще плаща народа. Плащаме ние, да, без всяко съмнение. Да. И ако и сегашното ръководство на Министерството на енергетиката остави тези безчинства, ние няма на къде да дълбавам повече, освен да се срещнем с китайците и руснаците на Антарктида. Много ви благодаря за това участие. Останаха още много въпроси и се надявам, че ще приемате поканата и за следващо ваше участие, защото
оставам с надеждата, че на тези въпроси, които зададохте към управляващите ни, ще се намери някакъв отговор или поне те ще ги чуят. Аз искам да поздравя вас и Поглед Инфо за куража, защото при тези заплахи и брутален натиск върху медиите, самия факт, че се дискутират тези теми, трябва да ни дава самочувствие, не спокойствие, защото другото е смазано. Но самочувствието, че в България свободата на словото не е убито до край. Благодаря ви.